Здрасти, братленци! В България има крещящ глад за сценарист. Това е в моята сфера, но разгърнах и музикалната такава, за да се убедя сам, че не винаги писането на текстове държи ниво. Събрал съм в една росна китка топ 8 на най-тъпите български музикални текстове. Без лоши чувства, хора, просто си правя контента както аз искам и както аз и знам. Впрочем, ако искате да подкрепите творчеството ми, много ще се изкефя, ако си купите някоя от моите тениски I want you for Chefo Army, всякакви размери, както и кейсове за всички телефони с моя хаштаг, линк отдолу в описанието. Мерси. Ако пък ви е криза и ви е кът финансово, поне ме последвайте в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. А сега смело към текстовете, които оставиха следа в нас и в нашите животи. Константин, кой живее в гаража? Ще избухне огън. Със сигурност Константин се радва на много по-голям интерес от мен и моето творчество, но това пък не значи аз да не му се присмея на леко странния му текст. Номерът е ей сега да кажа, и то на искаш ли да ти покажа, и то на който гледам в гаража, домашният любимец там стои. Много ефектно. Да не би случайно, щом питоня живее в гаража. Това случайно бе просто една метонимия за мъжко бельо. Или буквално имаш лечуги в гаража. Дай да чуем куплета, може да разберем. Ти си напълно ненормален. Това съм чувал милиони пъти досега. Защо не гледаш котки, папагали или златни рибки, даже с повече вода? Добре, навърза ми се, значи става дума за абсолютно лицензиран терариум. Очевидно хората заклеймяват неговите влечения към влечуги. Изискват включително от котчето той да има златни рибки, даже с повече вода. Защо? Ако златните рибки бяха с малко вода, щеше да бъде друго посланието ли? Или пък просто с ричките не се навръзваха в цял ред, затова решихте да сложите емоционалното и съкровенно повече вода. Какъв мал шанс! Съгласявам се, че котцето е миролюб зоофил, който иска да покаже питония си на някоя дама. Уви обаче, когато слушаш текста на песента, не знам защо препратките са по-скоро към сексуален контакт. Седмо място за графа глава. Графа за мен е уникален артист, но и той в своята младост е имал така интересни музикални авантюри. Вчера има дълга коса, днес имам къса коса, утре ще бъда с гола глава, в други ден не знам. Просто, лесно, игриво. Според мен тук графа описва етапите в живота на един мъж през призмата на неговото окосмение в тиквата. Вчера с дълга. Най-вероятно тук героят е бил млад и още тя не е опадала. Днес с къса коса. Тук героят някак си озрява и осъзнава колко ретро е бил с дълга коса, така че смело се впуска в новите моди. Утре с гола глава. Индивидът просто осъзнава, че косата е една абсолютна формалност и тя не му трябва, за да жени успехи на любовния фронт. В други ден не знам. Тук усещам финно замлъкване неподапорна чувства, познато в български език като апосиопеза. Героят вече не знае към каква прическа да поеме, за да бъде завършена единица на обществото. И озадачаващия припев. Други ден ще имам ли глава. Не знам дали ще имам глава. Не знам дали ми трябва. На фона на това крисковото thank you, fuck you звучи като руска драматургия. Глава, не знам дали ми трябва. Безпътица и човешка трагедия. Шесто място е на Мария и песента Сама го мога. Никой не може да се сети, Марче. Сексът винаги е продавал, особено когато прякорът ти е отварачката. Но ето виж да продаваш мастурбацията под формата на музика, ето това вече е майсторство. Песента определено има достоинства, като това ти да нямаш нужда от секс телефон, просто да си пускаш на реплей пъшканията на изпълнителката. Не ела и участвай, ами ела и гледай. Героят на Мария е абсолютно еманципирана жена и тя е абсолютно самодостатъчна в своята интимност. Мълчи, не дишай. А виж какво значи страст. Моите пръсти могат всичко. Гледай колко нежно ме обичат. Гледай как ми е приятно, за да стигна края многократно. Тати, за какъв край пее Мара отварачката? Ма кое пиш ли ме? Песента твърдо може да стане химн на сексуалното образование в училищата. Това ще доведе до по-малко ревности и по-малко разсейки в пубертета, защото всеки ще си е самодостатъчен. Моите пръсти могат всичко.
Ако допускате, че това, което видяхте до тук, съдържа известна доза тъпост, следващото вече е в нова планета. Светино джукати, жаба влачи телевизор с нокторезачка. И навсякъде, нали, фонтанчета. Еталонът за ефтиност в ефтиния жанр светино джукати фрустрира с остроумие. В банята влезни, хавлия си вземи, леко, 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 много ти лежи. Жаба влачи телевизор с нокторезачка, жаба влачи телевизор с нокторезачка. Жаба влачи телевизор с нокторезачка, жаба влачи телевизор с нокторезачка, жаба влачи телевизор с нокторезачка, жаба влачи телевизор с нокторезачка. Истински ромски сюрреализъм. Има няколко версии за причината за това абсурдно действие, но нека да почнем отдалеч. Никой не разбира защо Цветино ти казва в баня влезни, хавлия си вземи. Много ти лежи. Махич, не разбирам каква е връзката с жаба влачи телевизор с нокторезачка. Не искам да коментирам и лоу-кост танцорките в клипа, понеже ще се съсредоточа единствено и само в текстописците. Не може да се съберат сулю, пулю и мулю. Жаба влачи телевизор с нокторезачка. Четвърто място е за група Кафе, пак там. Ретро песните носят своя чар, но и своето безсмислие. Тук целият текст на песента са три реда, изпяти няколко пъти по различен начин. Сам съм, пак сам, по-добре да съм сам. Там съм, пак там, по-добре да съм там. Сам съм, пак сам, по-добре да съм сам. Чекай! Не вдявам посланието, дива. Значи лирическият герой е сам, пак. Което е по-добре. Хубавото е, че също той е там. Ама къде е това там? Защо си мисля, че той е там, а не тук? Просто защото там се римува с сам, а не защото там е различно от тук. Квинтесенцията на песента всъщност е кратка и ясна. По-добре да съм там. Каквото и да значи това. Сам съм, па сам, по-добре да съм сам. На трето място класирам новата генерация на Murda Boys с песента Пие ми се. Неочаквано и иновативно името на песента съвпада с припева. Нека да видим първо него, може от него да разберем куплетите. Колеги, видео. Пие ми се, пие ми се, какво да права? Искам тая нощ да ми е като на бала. Пие ми се, пее ми се, какво да права? Искам тая нощ да ми е като на бала. Пие ми се, пее ми се, какво да права? Живот, здраве и пара да пада. Значи ти няма как да си лошо момче, ако не пееш за падащи пари. Просто няма такъв вариант. Лирическият герой има много строго подчертана таргет група. Искам тая нощ да ми е като на бала. Ефтина водка, красиви жени. Не съм фактор, защото нямам и една песен, но положително, ако имам някога трак, със сигурност в него ще римувам кеша да хвана, смацки да барна, както и може да вкарам и пушеци до тавана. Само така ще създам моя истинска идентичност. Не знам за тебе, ама аз ще се напия. Ще си пуша, ще се бия, ще се прибирам на магия. Един път се живее, млад съм и поемам риска. Само да съм здрав, нищо друго аз не искам. Хемпе, само да съм здрав, хемпе, ще си пуша, ще си пия, ще се прибирам на магия. Не може двете, бе, маняк. Хем троше, не ем здраве. И ем смятам да ходя, ем не смятам да ходя. Българският рап преживя сериозна комерциална трансформация и вече не се отличава от поп-фолка и неговите ниски страсти. Какво ще остане от песента на български wannabe рапър, ако махнем думичките? Схема, леш, кеш, кинти, свивам, пакет, оборот, прайм, игра, както и производни на немската провинция Бавария и държавата Ямайка. Коментарът оставям на вас. Второ място е за Ивана и текста на Смокача. Знае, имаше си стажа, а изчезна ти куража. Е, генето ли закъса, че смокача ти се скъса? Грешка няма се генето, грешката е в питието, че след трета, пета чаша смокача не подкача. Какъв мал шанс! Ако приемем, че другите текстове са изградени на сексуален подтекст, дълбоко не разбирам какво прави един смокач на кола тук. Да, вярно е, че може да си представиш конкретен женски орган с него, но какво тогава значи смокача не подкача? Допускам, че смокача на лирическия герой DJ Дамян е закъсал и е възможно пътно-транспортно происшествие. Припевът е Игрех и е ориентиран към автомобилните форуми за резервни части. Смукача, опани, опани, смукача, смукача, не подкача, не подкача. Ще спестя втория куплет и оттам нищо полезно не може да излезе. Ай, се извинявам! На първо място в моята класация гордо попада един роден талант, който в никакъв случай не иска да има финансови дивиденти от това, че е обратен. Деян Неделчев и различните. Аз съм гей, ти си лесбика, то е травести, а те пък са транссексуални.
припевът е достатъчно либерален, политкоректен и малко в повече за широката публика. Деянчо изпитва лека гордост от това какво прави в леглото си. Аз да кажем не се гордея излишно, че си лягам с жени, но това е съвсем друга тема. В куплета на песента обръча около нашите вкусови рецептори се затяга и започваме да попадаме на все по-освободени слова. До обед сме банални, а вечер скандални, а нощем ставаме супер анални. Ах, получих апъркати брутални. Пичияк, сперки, скорави мерки, стойки, китки ти чупи, май иска да купи твоето дупи. Тук в култ е визията на мъжа, а не прекрасната му и нежна душа. Очевидно човека и той не гледа толкова надълбоко хората и предпочита да се задоволи с това да купи твоето дупи. Ще завърши с вулгарната немощна текстописеца, което всъщност ме и докара да не дослушам песента. Мерси, брат, нямам работа тук, хай чао! Приятели, това бяха най-тъпите български текстове на песни, по мое мнение. А ако някой текст съм пропуснал, моля, напишете го в коментарите. Ако мислите, че има нужда от труд като този, моля ви, цъкнете един сабскрайб. Последвайте ме в социалните мрежи, както ви казах, за да мога да рекламирам и кремчета, а не за да работя на полето. А аз ще бъда винаги тук за вас, за да ви представям нещата така, както аз ги чувствам. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси, брат.